стига да поглади и да се облини кумицата. Дамо си шест! Дай да пидеме! Борнето па, оно па! Айде, няма ти, защо така пади? Да сте здрави, живи, много години да славиш! Ай, караме там. Тямуш! Тямуш! Айде, нека, айде! Айде! Айде, каренчата да пине! Дека! Дека! Ванка, ку седам! Айде, айде! Айде, майче! Айде, майче! Нека те гледа, знам, шутим!